Здравейте на всички, аз съм Александър Ислолкинг и участвам в проекта, така да се каже, на Gaming by Nat 12 дена без над, за което съм много благодарен. И без повече се бавим да преминаваме към моята лайф историята. Тя се случи в първи клас, по-точно няколко дена преди Коледа. Да, тогава бяхме доста палави деца и умни уж. И от училището решиха да ни знаят първолаците, всичките първолаци, с по една турбичка с сладки. Дядо Коледа сладък, знаете каквито баби и дядо ви подарят, вафли, гризки и така нататък. И всички бяхме, безплатни сладки, нямам търпение да ги изям или нямам търпение да ги прибера да си ги хапна после. Аз естествено бях, нямам търпение да се прибера и си ги хапна на Коледа, но естествено не се случи това, стана нещо друго и когато се сетя сега ме напушва голям смях, защото тогава съм бил много тъпо дете, но тогава бях доста посрал и да. Тази история включва Ана и Тошко и ще ви разясня след малко. Това се случи някъде първия час и аз съм с госпожата, тя вика, ето, всеки може да мине да се вземе и всички си минат се вземат и си ги приберат в чанти. И във второто междучасие. И това е едно междучасие преди голямото и всички са, нямам търпение да си хапна сладките, най-накрая, ей. И ние с Тошко излязохме, прибираме се с Тошко, тя класата отиде да взема дневника и виждаме, че Ана реве. И отиваме и виждаме какво стана и тя, някой ми открадна сладките, не знам кой какво да прави и седим и се чудим. И аз си казах, по-добре да изчакаме госпожата, тя като се върне, тя ще каже какво ще се прави, тя знае, И вика, добре, какво е станало, защото видя, че Ана плаче. И тя, каза, че се откраднали сладките. И тя госпожата седи и гледа и си каза, то няма кой да е, сигурно ще е от някой от момчетата. И погледна към нас и ни каза да ги върнем, да спрем се шегуваме, защото е било сериозно. Ние сме естествено не знаем за какво става, просто даже аз не знаех нищо, се оказа накрая, че съм аз, но след малко ще ви разкажа как стана това. Тя вика, добре, значи ще трябва да ви бъркам в чантите, колкото и да не искам. И тръгна първо към момичета да се увери, че това че не сме ние. Но естествено на нито едно от момичетата нямаше слад. Идва при момчетата и аз съм някъде по средата. И бърка, напипа нищо, идва моя ред. И бърка и пипа едни сладки и ги изважда и вижда, че са моите, защото аз на моите си написах името. Но както и да е, отваря другия джоб и вижда нещо се подава и го дига и вижда, че това са нейните сладки. При което тя просто ме поглежда и вика, Сашо, точно ти ли, не те ли е срам? Боже, смисъл какво е това, аз не съм виновен. С едно такова лице в момент да зарева, точно си го спомням. Когато тя ми вика, няма такива работи, при тебе проблем, дай сладките, ми ги взима и ги дава на Ана с нейните. И аз седа някакво и рева. И тя сега ще трябва да се обади на родителите, че ти си ги откраднал всичките момичета. Как ни той е срам, защо правиш така? Ти малко срам нямаш ли си, какво момче си ти? При който Тошко стана и каза, извинете, обаче мисля, че Сашко не го е направил това, той не е виновен. И тя, госпожата ви вика, какво искаш да кажеш, И той вика, ние бяхме навънка, вие видяхте доколко сме се, тя не съм виждала, Но ние бяхме навънка, аз го потвърждавам, няма как той да го открадна, освен ако не е някакъв дух, който може да прокрадва докато уше до мене. И всичките почват да се чудят какво всъщност става. И госпожата се ядоса вече, защото изхъбихме доста от часът. И тя идва и просто казва, добре, сега какво, Ана, ти лъжиш ли? При което тя погледна Ана в очите и тя седеше едно да зареве. Да, аз излъгах, исках такова. И тя почна се обясня там да мънка, не знам точно какво каза, но госпожата беше нещо на как не те е срам да не злепоставяш тук момчето, ще се обаждам на родителите да го излагам, не те ли е срам? Тя ревна и вика, че нейните ще я набият, ако каже, тя госпожата обеща да ни каза, което ми даде сладки, тя каза, не, дайте ги, аз отяди ми са просто. И да, общо това е лайф историята, надявам се да ви е харесала и следващия път, когато забележите, че сладките са откраднати на някой момиче, да знаете, че сте вие, нищо, че сте били някъде на майната си, но сте вие. Ако ви хареса повече, може да отидете да се абонирате за моя канал. И да, ще се видим път и до нови срещи. Чао, чао!